това имаше протести с високите цени на горивата и въобще повишението на всички цени напоследък. И пътуващите в участъка между България и село Железница създадаха още по-голямо натоварване в този участък, който нормализирано, доста натоварено. Районите на граничните пунктове, предимно тези с Гърция, Кулата-Промасон и един. Сега няма информация за сериозно затруднение с преминаването, заради опасността от падане на земна маса и камъни, внимавайте в районите.